И да, на цели много пъти смета. Но пак се върнах тук. Това ще е на цели. Така. Цели точва, ако искаш. А, видим. Не мори, честа, не мори. Не мави, има един капан. Взимаме тук пиле. Поне намерих вечера. Кое е следното? Мата. Какво ми е мап? Нищо вина. Няма капан. Ще търсим. О, да, се сетваме. Чекпоинт. Там пак ще идем на борто. Но ще качвам на адвенчър мапове. Но и на сървайвал може да я качвам. Там. Има един капан, пишеше. Така че внимавам. Това хода. Има ли пъсни тъпиш? Намери вратата. Трябва ще се върна, когато намеря сундъка.